всичко това, което го правим, е от уважение към големия човек и журналист Милен Цветков, който лично за мен, за съжаление, е голяма загуба. Това, защото това за мен е единственият човек, който казваше истината в България, такава каквато е, без значение кой стоеше срещу него. И просто съм потресена. Иначе ние сме тук не само да почетем паметта му, а и да искаме справедлив, прозрачен процес, адекватно и сурово наказание. Най-тежкото, може би, това ще рече, до животен затвор без право на обжалване. До животна присъда без право на обжалване. Ние имаме някои основни искания тук. Да, мога може да ги спомена да така набързо. Значи, първо, прозрачност на съдебните процеси. Второ, максимална присъда за убийца на Милен Цветков, а именно до животен затвор без право на обжалване. Споменах вече. Трето, максимално строги и безкомпромисни закони за водачите на превозни средства, употребили алкохол и наркотични вещества и причинили ПТП. Отнемане на шофьорска книжка до живот, а при наличие на жертви до животен затвор. Четвърто, връщане в съда на делото срещу Любомир Трайков. Също ще има и за това протест в бъдеще, който в зверска катастрофа през 2016 причини смъртта на трима души, шофирайки в нетрезво състояние. Същия има връзка с случая. Същия бе освободен ден след смъртта на журналиста Милен Цветков, който имаше отношение към случая. След като бе осъден на 5 години затвор, забележете, за причиняване смърт на трима човека, Трайков бе пуснат за добро поведение, след като излежа едва три. Това е. Ние, българските граждани, искаме справедлив процес и адекватни наказания. С присъствието си заявяваме, че няма да позволим още един убиец да излезе на свобода и да бъде оневинен или присъдата му да е както много досегашни.